Добро, добро, уважаеми зрители! Ако не сте разбрали, отиваме на 24 часа и маратон. Сала! Човека е единственото животно, което може да настъпи една мотика два пъти. Е, след целата тази болка от миналата година, отивам да са шибна отново. Гадна. Що си причиня? Дай да обърна. Багажа! Гледай какво става. Значи аз на опите взех по-малко багаж, бе. Тук ли ми е сапорта, да? Още по-пълен лагер. Абе, вие охали си имате, бе. Добро утро. Мани пиене, мани! Мръсни пияници, бе! Добро утро. А, хубава маса. Е, така се прави. Е, така се прави. До вечера. Да, с нощ ти беше. До вечера. Сега е маса сам. Сега е с пресутен. Сол съм, да. Добре, няма да минеш. Няма да мина. Не, ако искаш да се провалим състезанието, много сме добре. Не се и съм няма. Ужасия. И да те видим, Цеци, как ще опълваш палатката. Гърчи се, ми се струва. Първи път чува се какво прави. Това трябва да дойде САП човека да инсталираме. Да, очаквах да е по-леко. Няма, то колелото не е важно. Малко е важно. По правилния термин е малко е важно. А митето... Абе, лекичко ма колелото. Хубаво е. Ева, добре го е направил. Айде, Цеци, успех. О, бай Филипе. Баш ми е драго. Соло ли ще се гърчиш? Ами да, но то моето май не е толкова гърч. Ами то... Някото видим е... Читава тега бъде. Това е хубавото на ивента, че имаш право на избор, нали? И как се казва, не си DNF, нали? Спираш, да. Регенерираш и после пак, да. Евентуално. Здравейте. А, момчета, вие сте участвали, нали? Да направим инструктаж. Случвало съм. Това са ви номерата. Ето това ви е щафетната лента. На вас на това минало да ви дарим. Ще се справим. Чакай, чакай, чакай. Нивата е трана соло. Нивата е дълга и се оре до края. Борис Първанов, соло. Пенсионери. One moment, please. Ама, ще си говорим на чужбински. Към манатарки. А манатарка ли? Стига, чуй. Сериозно ли е това манатарка? Още ми. Мене, е ти червените нещо ми съм. Това е най-хубата гъба. Това е образец за манатарка. Има още много, а? Утре ще ходим да се набирам с София. Утре аз искам да дам с вас. Много гъби. Пряко включване от старта на матеница. Цец. Здраве. А, да видим едно шампионче. Да видим Чичо Боре. А, ти не пиеш, извиняй. Той не е на такива неща. Той е на малко по-силни. Няма да казваме на никой. Това е нашата малка тайна. И това не е урина. 24 часа маратон, който е юбилеен. Първото важно нещо, в случай, че не сте разбрали за какво сте се записали, това е 24 часа маратон, който продължава 1440 минути. Първанов, мухите от Приморски са дошли да търсят тук. Плюс търсили. По трасето. А, така не бързо. Постоянството. Кой номер си чрез пътя на нас? А, това кипсо кой е? Да, бе. Да. Не, не, само с постоянството. Една от колката. Защо се поскаска, бе? Съдята, нали ти каза, че като нямаш право да те спасят, ще трябва до тук да се довлечеш. Да, то не. Ще го ръчкаш, некъде мой да влезе. Ще питам стул. Който ще стъгтега, моля да се погледа долу на стакта. Чета! Боби! Какво са потъцелията? Ми някой друго за те. Готови ли сте, мъченици? Готови сме, как? Да ни... А вие ще гледате как се мъчиме. Бум! Значи некъде така по коридор да ми отворите, да влеза с другите. Ако някой се забави да знаете отгоре на долу, ще бъде кометен. Той иска да помете. Аз са директно след тя старт. Според мен ще направи смъртоносно тръжно. 30 секунди до старта.
Хайде, Матов, засили се, Матов! Уй, баси, колко спеши. Седато. Ай, стига да. Реших да дойда да видя какво беше страдание. От висша категория. Аз си обичам да ме боли отзад. Аз реших пак да си има някаква бирачка. Твоя начин също е доста атрактивен. Валя! Да ми смените батерията на пулсомера. Е, тук го оставам. Младите, отиди на най-старите, защото искаме Парванов да го видим. Чичо Парванов. Четвърти. За сега. Ама съжалявам, Борг. За сега си четвърти. Огънчи гори. Както знам. Панорамка. Печели са нощте си. А, нощте си той ще сгъне сигурно лекичко. Идеята, че така сгъваш по-малко. Давай. Хари, хари! Аз съм. Не бързе. Бутай! Виж, някой си фърлил бидона тук. Е, тук е това, зоната за, зоната за подаване. Това е грабчето. Шосейка джински навики, после се върна да си го вземе, че се сети. Не съм го виждал да бута това момче наравно с младите. Е, сам, това е. Благодаря ви. Благодаря ви. Направо го съсипахте. Контрола. Дай му. Фърле бидона. Фърле бидона, бе! Пулсомера ти е на съдийската маса. Давай. Борката е пред тебе на малко. Аре, я тука, бе! Добре, що се смее? Ние му даваме той, ти се смее. После ще иска сапорт. Специално за Борката, понеже помоли да снимам, се преместих столчето, а е тук да си дойда, срещу последния бир, на който хората се мъчат. Мъчат се! А, имам още преда. Мъчат се! Ние се мъчиме. Мъчиме се. Ще измъчим. Давай! Ама за тебе има човек. На по-тежка предавка, давай. Това да си в ефир дава сила. Давай. А така. Значи хора на колело много по-бавно го взимат. А така. Да. Майца, бе. Напани, натисни. Много добре. Е, това е. От тук е само надолу. Ама е много кратко. Обиколка номер 3. Тошко Ангел все още води. Градчев е на няколко секунди.
Матосена. 48-9 минути да е при моята категория. Слязал съм на пета позиция. Бива и лякса пети. Водичка има ли? 16. Давам веднага. Малко да ухладим чайника. Ще много. Айде шоповина, натискай, шоповина, натискай! Натискай! Дай, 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 дай! Сега почти добре го минах. Почти. Така се губи! Его е! Вече сме трети! Също така се губи второ място! Изпраши, изпраши без ръце! Ега ти катерача! Давай още една! Още три! Трябва да имаш да гониш! Малко ти задържа още от кога си тръгнал. Я да. Пет-двата. Ето така се обслужва. Това е. Човек, какво прави за две бири? Погледни, човек. Малко съм склади и мога да възкръснеш. Как ни дъвчи хубаво, ей. Дъвчи хубаво. Да не остават големи буци корема. Разхлабен ли? Да. Само не го натег... Трябва ли контур? Нема, но не го натегай много. Не изглежда съсукана. Тук е съсукана нека. Иначе имам за верига клещи, ако ви трябва. Не. Има клещи за верига. Стига, не го пипай. Не го пипай, човек. Пълним вода. Къде е това? Тук е. Добре. Мочето. И е тия празните ги напълни с това белото на цепина. И бачо Любо отзаде. Ама не му се напълва. Движиме се по пета обиколка. На около съм на около 3-14-15 минути от насото. Все още контролираме. Така, обиколка номер 6. Вече трябва да съм втори. Мисля, че почнах да обръщам мача срещу Наско. Все още изоставам стабилно спрямо времената ми от миналото година. Вече съм 19 минути по-бавен. Ще видим дълготрайно това дали ще се изплати. Колко на 6. Сега наред е бой. Значи това колело всичко се разви. Това бе, ти се не види. Мале, колко мухи. Окей. Okay. Ще работа, братчето ми. Почна се разпада колелото от всека. Пръскали, валили, нещо гърми. Има потенциал да стане мазало. На момента много добре се върви температурите, малко охладихме. Охладихте ли се малко сега? Малко се охладихме, да. Рашо, насето, защо така натиска насето? Авариен. Курбела се разкачи, викам. Къде са ми техниците? А ти ли си ми техник, бе, братче? Човеко, Касаго, нема да те лъжа. Давай, казвай, какво правим. Ти си некомпетентен да ми помогнеш. Да, но пък мога да... Влез в моята палатка. Подкрепям. Има една червена чанта. Розово червена да ми я взем, да не еш. Какво искаш от тук да ти дам? Гел за протъркване на гъс. Multi Ass Protection. Това е. Да вадали инструменти някакви, казвай. Трябва ми лепило, имаш ли лепило? Лепило? Да. Не знаех, че дишаш такива неща. Сапа търси игла. Първо търси механик. Страхи ли вика ти ли си? Съжалявам, крайно некомпетентен си, не може да ми помагаш. Единственото, за което ми се доверие, да му дам чантичката. Цеци, аре бе, механик трябва. Курбело се разтакова. Аз съм некомпетентен и не... Човече, турих 2 кила лепило от едно си яко и после няма, тоя курбел няма много развъртим никогаш.
Отборката мога виж много трикова, човек. С два такова, виж как го прави. Те пусни да видим какво е положението. Looking good, looking good. Я да видя. Много добре. Вие за какви милиметри говорим, човек? А? Значи пет пъти пада по трасето тази обиколка. Пет пъти. Значи има някакъв генерален проблем. Според мен е... Нямаш ли капачка? Знаеш ли какво? Сигурно е бил хлабав. Добра лайка! Добра лайка! Така. Всички да се обърнат за малко, защото ще е грозно. Зе крема! А те за ръцете ви, Лобо. Да, започваме. Искам просто да снимам шампиончетата тук. Чакай, че после ще каже не стига. Окей, научи се да снимаш хоризонтално, ама не се научи да не снимаш отблизо. Да го видите в цял ръст. Цък, задача за тебе или за Ичто, следващото обиколка, фаровете. Ето тук са... Продължава да ми няма никакво доверие дори за фаровете. Не знам защо. С какво съм го заслужил аз това нещо? Но вижте му чантичката. Имам специални уръчета, моето момче. Това за какво? Аре бе. Значи, кой го е ползвал докато ме нема? Има една ударна бормашина, ако всичко ти е го настъп другия. Трябваше да правим една баничка да избавим. Ни добре, готов си. Low battery power stage. Ай, стига бе, всичко low battery бе днеска бе. Стабилизирах, позалепих. На коя обиколка? Какъв е плана за деня? Не знам. Да карам докато мога. Сега спра. Ще възстановя малко. Сложа фаровете и приготвим за нощни полети. На коя обиколка си сега? Сега правя седми. Ще затвориш седма. Да. И по трасето си на седма. Трасето на седма, да. И кога си аз? Не, и аз трябва да съм същата. Да, значи сме еднакви в момента. Аз е много съпротива, оказваш бе да му се не види бе. 6 часа моето момче си пред мене. Айде 5 и половина. Аха, забрави. До 6 забрави. Не, не, не! Не, дай ми това! Дай ми това да се бъдам заедно малко, да предлагам, че ми е по-бързо времето. Тук, кажи моето момче как свали толкова кила. Кой? Ти, кой? Станал си като Чирос. 67, да. Само и вие съм 10 кг. Аз съм 102. Аз съм 102. А, 72. Тъмън ще ти кажа, че чак такъв Чирос не ми се видиш. Стафетата за мен е четвърката е... Там е истинския мухабет. Яко лавче купон. Солото в един момент става ебахти изтезанието. Два пъти се щех да обръщам колата, като се сещам миналата година, какво беше. Аз заспах ли се от фара? Ужас! Давай, давай на тези! Стал съм, колко човек, аз питам, аз трябва да си. Чакай са, ти натвориме траектория. Аз ще говорим да попарам, аз ще да питам, за парламента да ни тези. Да го мори повече. Тук влезнахме в зоната на мухите. Първата година и тук ми се видя много агресивно, сам може би малко дигнах нивото и сега е добре. Да, сега бува, не си беше... Трасето мисля, че всяка година слагат по една нова пътечка. Става все по-игриво. Даже имаш още една скорост. Я викам, да не си ме тежи. Чай се едно, такво от нас! Ще ме пуснеш ли това обиколка без светлина, а? 8. Нали няма 7 часа? 7.5. Кире, нали ще ще ме чака с фара, бе? Кой това? Фара! Благодаря! Това е челника. Тук що изпреварих нас, то излезнах първи. Нали точно зад мене, да има... Това ти трябва, нещо друго искаш ли? Искам да почивам, ама
нещата. Дай, Ваце, дай, че. Да кажа нещо на там на организатори. Да. А, не, не, продължавам, само малко ми дойде дъха. Добре. А, да. Окей, си такито. Окей, съм, да. Добре. Ай. Доволно се метнах. Даже не разбрах къде се метнах. Имам един дефект. Градния ми кош търчи навънка. В смисъл така е. Вместо да е така вдобнат. И западна чутам. И на каската спих, че се ударих. Ух, не. На стезание съм падал от... Не му ви обяснявам от кога. И не разбрах какво стана точно. За съжаление камерата не беше пустата. Малко по-дълбока въздух на боли. А, майка ли. И некви мухи са, че ме хапат да стига, дай. Пускам като в некво порно, бе, братчето ми. Паднах лошо. Долу ли беше това за нещо за промиване? Опа! Айде да ме промиеш малко, а? Какво стана? И паднах. Викам да снимам доктори. Съпто не е културно да ви давам зора, ама съм на състезание. Да, да, знам, знам. Знам, всички бързат, знам. Бойка, какво положението? Паднах лошо. Падна? Да. На кантар съм дали да продължа. Има ли ти нещо? Много лошо удари гърдите, извадих си въздуха. Кво си извади? Въздуха си. Дай главата да видим, дай главата да видим. Е, главата по екаска. Главата е добре. Тук съм по-натърчък. Това е по-натърчък съм. Виж как аз по принцип гради съм и така съм ги прибрах. От мене е да пишем такива. Не мога да пишем дълбоко. Е, на картинците като гъс. Стига. Да, не. Дарио Франкото гърди. Сай, сай да... GoPro-то. GoPro-то. О, ти централното се... То къде? Той е точно в такъв лучевек като коси. Изчакай да видиш как се чувстваш. Колелото да огледаме ли ще? Ами огледай го, защото аз се наложа да го огледам. Продължих да въртим. Светните му тука. Колеги, само да кажа нещо. На това му се казва, изведнъж беше тишина и после паднах. Че знае, не мога да говоря и Грабчев слиза, вика какво става, какво става. Аз не мога му кажа какво става. Така как направиш? Назад си скарал въздуха? Не, бе, не, бе, натъртил се вече. Въпросът е дали така назад, като дадеш да разтегне ребрата малко. Боли. По принцип имам идея, ама не знам как ще се приеме. Е така както си нагъзен. Втори гръбначен стълб. Да ти изпънеме отвътре. Ти на къде каза? Нали се намаза. Той нали се намаза. Ама какво каза? Беха ти навътре ли гърдите или навънка? Не знам откъде да го натиснеме. Къде е жълтия кашон, я? Щом борката ще живее и кашона ще живее. Ако ти се струва, че седалката луфти, не от ракията, луфти. О, леле! Така, уважаеми зрители, положението е крайно критично. Промихаме. Пинах малко аналгин. Диклак се намазах. И сега участвам в една обиколка, в която ще ми покаже дали мога да продължа или не. Нищо не искам да казвам, защото е тегъл положението. В интерес на истината, като махнах колана GoPro-то на градите, трае се малко, ще видим на спускането как ще е. Лошо, ама какво да правиш са? Част от играта. Не, държа да видите сапорт от Ванка. На колко години беше? 10.
От 10 годишни до... 44. 44. И всичкото е, това е за нашия влогър. Който си е сложил каската като бензинджия, разбираш? Знаете ли, драги зрители, за какво е цялото това стълпотворение? Защо да гледат клипчета, драги зрители? Да гледате клипове. Това се казва... Да, братчето ми. Това се казва... Отдаденост. Уважение към... Да. Отдаденост. Зрителите. Нашия капитан лично монтира в момента стойката за... Неговата. За гол аматьора на борката. Нали не е карбонка? Не. Е, стяга и тогава, докато припука и върни четвърта. И победа! И пак победа! Ние пием само за победа! Айде, борка! За тебе, твоето... Ама за това караме, седим. Ляво. Цеци, вие до коя докарахте? 19. Браво. Това тъмното много гадно направо. Направо ме депресира. Какво правите тук, бе? Давай! Можеш да бегаш ли, а? Няма кой да ми смаже веригата, а? Разходки в парка си правите, а? Ти на мене не ми разчиташ, извинявай. Пил съм ракия. Мръсни пияници! Ти на мене не ми разчиташ, а очакваш, това беше клон. Не знам, 12 и половина. 12 и половина ли? Вече си рода, че съм на ракия, бири, обаче борката. Айде, умре батерията. Айде, баца. Сега па, уважаваме зрители, гумата задната ни спада. От тази тъмница... Аз поне от две обиколки карам с мека. Не съм се усетил. А ни се нещо става отзад. Шавам и задницата. То не беха болтове. Припомпах я гумата. Ама май изпуска. Какво ще правиш сега? Ще почиваш или продължаваш? Ще почивам, бе. Насото с почивки не се бие. Чакай там лапо да бъдем. Явно тук ще пропуска да бъдем. 32 минути. Насото е пред мене. Айде да почва да се пречупва вече това момче, бе. Къде беше? Тегало на смърт. Коя би колко ще мите? Браво! 16. Ох! Ти гърди, бе. Значи горе-долу, като взема аналгин или аспирин и 3 часа, положението се търпи. Като изтекат тия 3 часа, почва да става тежко. Ама трябва да изкарам още една обиколка преди да шипне пак нещо. Следващото ще бъде тегава. Да видим какво става с насото, ще се огъва ли най-после, да му се не види бе така. 16. Супер си!
23. Изрод! Ей, не ли да се светнем? Ще трудно се държа на колелото. Почнах да се блъскам в тия камъни. Не е много добре. Насто малко се беше оганал. 22 3 минути. Барона се продам се. Да. Утро, уважаеми зрители, малко се проспахме. Живи сме. Агентурата тука. Боли ли? Боли! Къде беше пътеката? Подминах я. Лагерчето топ. Ето. Бивака на господин Парванов. Тук планове, схеми, всичко ти да по дяволите. Ето го. Ето тайната на неговия успех. Страхотен. Ето. И накрая обу нови шпайкове за сватба и тръгна. Слънчице. Аз се проспах малко, час и нещо, по-добре вече. Ще трябва малко се раздвижиме, за да не загубиме второто место. Стена бъхър, страшна сутринта. Вече съм с ръкавички. Аз ще нагрея слънцето. Стане жега отново, ама една бутока си ще направим облечение. Краката върват сега, но най-вероятно само една обиколка. И ще се върна пак. Добро утро. Си. Филипе, благодаря ти. Шестнайсе. Добро утро. Айде, бори се. Айде, докато нещо съм свеж в момента. Върти ме. Тук не гъбахме горе. Го, го, го. Дами и господа, идва състезател от щафета. Вива Еляк. Супер тежка категория. Христо Тетимов. За първи път ще има удоволствието полупрофесионален бегач да тича с него. Ай, сега ще видим. Мани съм тук, решил съм да карам. Давай, давай. 407. Това е твой отбор. Това е снимка в снимка, разбираш, отвръщено.
Това е снимка в снимка, да видиш, отвръщаме на това. Искам само да се видиш аматьорската позиция. Гледай се. Само казах за аматьорската позиция. А, това кафявото отзад на гзе, какво ти е? Няма препочи, бе. Няма препочи. Една по-лека. А, стига, много леко ще ми стане. Идеално. Добре ли? Добре. Не, ще падна, бе, човек. Габара. Тук е другия. Това ни е... Абе, няма ли мухи, бе? Тук се събрахме, три четвърти от щафетата се събрахме тук. Ай, карай, момче. Три пъти спирам от отде. Ама си измори ли? Измори се. А на какъв километър си бежи? Не знам, човек. На първи? На 1.3 от старта. Мъка голема. Его, дед. Парванов, къде е? Ами сега завърши, ама не знам дали ще тръгва. Къде е фотоапарата? Точно така. Само че аз не знам дали ще върта още, за да ме снимаш. Айде. Аз свърших. Ти ще трябва да даш газ. 16. Като на уволнение. А, наблъсках се с пирин на един диклати. И се трае. Първите 3-4 викухи бяха тихи, по-са добре. А, не. Сега въртиме да си подсигуриме, как се вика, сребърния медал. На 100 си заслужи победата. Много интересно. Спрямо миналата година имам по-хубо колело. Повече опит. Мисля, че съм и в по-добра форма с малко, но все пак и в по-добра форма. И затова съм казал такива гадости се печелят не само с крака. Трябва и тука. Здравейте. 16. Загъби. Свече, между другото, не знам защо. Ами, защото съм се пуснал светкавица, но защото е тъмно в гората. И пиеме си вода с Цецо и се разхождаме си. Не, гъби не сме намерили. Не. Няма никакви гъби. Да, я да видим. Това, гъби не са гъби, да. Не. И, не. Та, и това не са булки. И се разхождаме. И се чудиме. Къде могат да са тези гъби? А сме чували, че ги намират тук някъде в района. Да. И всъщност... Е, така вървиш и ще се спъна в какво? Гъбки, бе. Гъбки. И то голи. Може ли такова нещо? А те събират ли се вицец? Тия не се събират. Мак. Нали? Не. Поред мене не се събират тези гъбки. Може би трябва да се върнем и да разтоварим. Да дойдем да натоварим пак. Добре, че съм с комбито. Айде, че имаме работа. Така, уважаеми зрители. Почетна обиколка 20-та. Минаваме 200-я километър. Ще минем и 6000 дъни галаци, вероятно. С сапортът. С главен механик. Значи само да кажа, It's това колело, колко пъти съм го смазал от началото до сега. Моето толкова не е от началото на годината. Полна пече. Часата е 11.20. Духа ветър. Ветъра, да. Тегало беше. За такъв ивент трябва специална мотивация. Тая година не я намерихме. И насото беше много, много да. Стабилен и заслужено спечели категория 40+. Задминават ни. Кажи му лево, кажи му! А така! Лево, кажи му! Как да изглежда така по-фундаментално? Страхотен! Ей, баси бира! Кой ненормално ни го върти толкова виколки? Ако му спрем музиката и приключи човек! Пърли баба! Вижте! Тя напича отгоре, напича отдолу. Абсолютна фурна.
Браво! Давай. Айде! Keep your positive и тази година. 16. 16. Айде, имаш 40 минути горе. Е, сега. И до колата не мога отида вече. Честито завършване на всички на 16-20 на 16-ти. Юбилейно ждание за групата. Благодаря на всички вас, дето дойдохте и казахте, че първо мога да се зарадвате на себе си с едни аплодисменти. Браво! Много! Браво! Така, Марти направи, я да видим колко направи, 8 обиколки. Добре, на второ място Йозиас с 9 обиколки. И на първо място с 10 обиколки, също така с най-бърза обиколка в категорията. Не го казвам, че сколко. Която е 56 минути 18 секунди. Следващата ни категория е поощрителна награда за две дами, отборът на Загорките. Заповядайте. 17 обиколки. Алеле. Форма за все мъжка мъжка. Също така искаме да видим тук отпред наднормено красивите момичета. Добре, и следващата ни категория е най-корав и упорито си възрастен участник. Това е Найджел Морган. Найджел? Браво, Найджел! Вау, дон! 10 обиколки. Браво! Стъпети и четворки. Най-айляшки отбор. Най-айляшки отбор. Вива Коми на последно място тази година. Браво, Найджел! И първите са едни северняци и ориентировачите от север. С 34 минути по-бързи от тези хора. И на първо място, с 34 обиколки, което е с две повече от четворките. Ама те си почивали, те могат 40, ама не са се отказали. The Black Morning Riders. Първо място за втора поредна година, Мария Баева с 11 обиколки. Сега, като говорим за най-бърза обиколка, извинявам се, но забравих да наградим The Black Morning Riders още един път, защото те са направили най-бързата обиколка. Обиколката им е 30 минути, 58 секунди, 59 стотни. Аз не помня да има такова време. Браво, Цеци! Другия път не те снимал. Ще започнем с соло мъже Дърти. Над 40. Мръсно. Тук на трето място Христос Милков с 17 обиколки. Тази година на второ място Борис Първанов с 20 обиколки. Браво! Добре, сега, на първо място. Тихо, виж, Тихо! Тихо! Задръж така, задръж. Ма боли меко. На първо място се класира човек, благодарение на който това състезание съществува. Човек, който се грижи за трасето. Човек, на който трябва да благодарите за маркирането на трасето тази година, на миналата година. И за голяма част от
състезанието изобщо. И това е Атанас Попов. Това и три обиколки за нас. Супер! Най-бързи човек в тази категория. 27 обиколки, Станислав Грабчев. Браво! Стоно Рангелов, случайно да е тук. Той ще заповядай. Имаш най-бързата обиколка в тази категория. 37 минути. 46 секунди, 99 сотни. За последно беше на нашата дискусия преди 10 години. Не ли така тоже? 2012-та. Христо беше с нормална кса. Добре, и финално преди да се раздели. Александър, алпината с Дукане. Най-бавна обиколка на Маратон! Благодаря, че дойдохте.